Могат ли жените да изкарват колкото мъжете и защо това все още не се случва у нас? Защо жените по-трудно правят кариера и по-рядко достига до мениджърски постове? Но най-вече има ли начин това да се промени? Тези две дами, които са в студиото днес, отговарят точно на тези въпроси. Цветанка Минчева и Лидия Шулева, председател на управителния съвет на Съвета на жените в бизнеса и член на управителния съвет. Здравейте! Здравейте! Вие сте достигнали много високи позиции в вашите си сфери. Но кои бяха основните предизвикателства, когато започвахте и коя беше основната спънка, която се наложи да преодолеете? Ами, не знам защо сега изведнъж си спомням много-много години назад. Първото ми образование е инженерно. И тогава някакси на жените инженери не се гледаше най- с много добро око. И си спомням, че така се шегуваха, нали, колегите, че най-важното нещо за това жените да учили инженерство било да се слагат в ред чантите. Нали, което, много висока оценка, така, да. Много висока оценка, но така или иначе в живота ми така се стекаха нещата, че нали, започна с преодоляване на много пречки, включително и първата ми работа беше свързана с това, че директора, който ме назначаваше, казваше: ами трябва да знаеш, че нямаш никакво бъдеще. Нали? И това е много положителна оценка. Много положителна оценка от първи ден, нали, на работа. Така че стереотипите, с които една жена се сблъска, никак не са малко. Но в крайна сметка, когато преди всичко човек вярва в себе си и полага усилия, има дисциплина и така ясни цели, които иска да постига, не е проблем да ги постига в живота си. Госпожо Минчева, на вас казваха ли ви, че само ще може да си подреждате чантата с образованието, което имате, или предизвикателствата бяха други? За мен нещата се случиха някакси неочаквано. Аз нямах такава ясна цел като госпожа Шулева. Започнах съвсем случайно кариерата си като стажант в една от големите банки в България. И през 20-те години опит, който имам там, реално успях да изкача по стълбичката. Случва се, значи. Да, и да поема ролята на главен изпълнителен директор. Не го бях планирала, не го и очаквах. По-скоро по моя път ме водил винаги желанието ми да правя нещо интересно, да допринеса нещо, да създам нещо. И някакси нещата ми се получиха. Разбира се, имала съм среда и менеджери, в повечето случаи мъже, между другото, които са помагали, които очевидно са ми помагали да вървя напред и да поемам нови предизвикателства. Всъщност имаме много примери в съвета на дами, които са успели да постигнат върховете на бизнес кариерата в България. Но все още проучванията показват. Миналата година направихме представително проучване с Тренд за България, че 2/3 от българите, т.е. всеки втори от трима българи, смятат, че за жените е по-трудно да изградат кариера. И основната причина, половината от анкетираните смятат, че те не са равнопоставени. А какво може да седи за това? Разбира се, ние можем да говорим много, и това са част, нали, от темите, които дискутираме, работим в Съвета на жените в бизнеса в България, които ще дискутираме съвсем скоро на предстоящия ни глобален форум. Ще си поговорим и за него. Кажете ми обаче друго. Хората, като че ли в нашето общество, битува едно схващане, че няма как една жена хем да е успешна на работа, хем да е успешна в дома. Възможно ли е това да се съчетава според вас? Абсолютно е възможно и много примери го показват. Ние имаме и в съвета на жените изключително много успели жени с по 2, 3, 4 деца, които успяват да реализират както кариерата си, така и да бъдат добри майки и съпруги. Така че това е напълно възможно и всъщност, докато много често сме говорили за баланса между работа и личен живот, напоследък така едно тенденция и твърдение е за способността да приоритизираш в точния момент точните неща, които трябва да свършиш. Това е наистина едно изкуство, на което трябва да се учим и трябва да помагаме, защото много е важно наистина, когато децата ти имат нужда от теб в точния момент, те да бъдат главния приоритет и ти да им дадеш цялото внимание, което имаш. Или когато в работата ти има, нали, неща, които незабавно изискват цялото ти внимание, ти да бъдеш изцяло насочен. Тоест, това майсторство да приоритизираш в точните моменти, подчертавам точния момент, помага именно да бъдеш успешен и на двете места. Може ли човек хем да си гледа децата, хем да гледа банката? Защото вие сте майка, образно казано, толкова много служители там.
Да ви кажа честно, детето ми може би израснало някъде по коридорите на банката, но това в границите на шегата. Напълно споделям това, което Лидия сподели. Разбира се, естествено е за една жена да иска да се реализира като майка. И всъщност една от основните пречки, първата ни цел като работа на Съвета на жените в бизнеса в България е момичетата да поискат да правят кариера. Защото много от тях спират още на нивото, това не е за мен. Тоест не е само проблема отвън, да, проблема си да. От нас вътре, така ли? Това е първото, наистина първото нещо. Така че ние, обединяйки нашия пример, говорейки за това, че е възможно, че има кариери, че има успех, че има възможности за развитие, че възможностите са равни, независимо от това какъв е пола ти, всъщност помага на много момичета да поискат да вървят по кариерния си път. Имаме една инициатива, която повече от 10 години помага на дами да поемат по лидерския път, лидерска академия се казва, с която помагаме това да се случи чрез нашия опит. Но много интересен факт, не мога да не го споделя, че всъщност другата работа не изчезва. Средно, справките показват, че около 9 часа средно в Европа мъжете прекарват домакинска работа, жените 20. Тук, така че каквото и да се случва, да, тук е сигурно 25 към 4. Да, ами, да, с цялата ми любов към мъжкия пол, разбира се. Точно тук, понеже така или иначе нещата се променят, динамиката и нали, живота е пред нас и се развива, именно в тази връзка трябва да бъдат предприемани и някои да ги наречем по-съвременни мерки, които да облекчават, нали, така се каже, жените в това наистина трудно ежедневие. Ами, едно от много важните неща, когато една жена иска, нали, да работи и да има деца, е по какъв начин може държавата да помогне. На първо място, когато децата са съвсем малки, това са детските ясли и градини, които много добре знаем, че в големите градове не достигат. Алтернатива на това нещо са подкрепа за детегледачки. Нещо, което в България не е достатъчно добре развито, нито пък се стимулира достатъчно добре. Защото за едно особено малко дете възможността да се наеме детегледачка, която да помага на майката, която през това време да не спира да работи, е изключително важно. И в тази посока има доста предложения, които ние в Съвета на жените сме формулирали и искаме да ги адресираме към управляващите и към изпълнителните, към те ще участват във вашия форум, нали, да, така? Кажете ми, тъй като ни остана съвсем малко време, този глобален форум, какво да очакваме на него? Едни награди специални също организирате. Кажете ни, за да знаят все пак нашите зрители за голямата битка, къде може да я следим. Може би най-важното в момента тече събирането на кандидатурите на компаниите за най-добрите практики, които те са успели да имплементират в България, свързани с равнопоставеността, с включването на различните групи в работния процес, подкрепата на семействата, както Лидия сподели, така че има време все още да кандидатстват компаниите. Следващата седмица ще събираме също кандидатури. За втори път правим такива награди с подкрепата на Европейската инвестиционна банка. Ще ги обявим на форума на 2 ноември, където ще говорим за всички тези теми, ще чуем гледните точки на жени, които са успели в невероятни за тях сфери, където се счита, че предимство обикновено имат мъжете. Ще чуем бизнеса и защо е важно за бизнеса да бъдат равнопоставени дамите. И разбира се, ще чуем политиците и ще им зададем нашите идеи за това как средата нещата да стане по-добра. По-добре. Наистина интересът към наградите е много голям и ни се обаждат желаещи с желание, нали, още няколко дни възможност, така че следващата седмица приемаме кандидатурите и се надявам и тази година да можем да оценим изключително успешни примери в практиката на равнопоставеност, включване и разнообразие на жени в бизнес. Това е много важно за всички нас. Тук 3 жени си поговорихме за това как нещата трябва да бъдат. Надявам се част от вашите идеи да се сбъднат съвсем скоро, за пък всички дами, които ни гледат, пък и мъжете да могат и те малко да се облегчат. Нали? Така. Благодаря ви много за този разговор. Лидия Шулева и Цветанка Минчева.